В увода трябва да кажем, че маркетинговите проучвания предлагат палитра от възможности за ориентация на предприятието в окръжаващата бизнес среда и изясняване на специфични особености на потребителя. Маркетинговото проучване и въобще систематичното събиране на маркетингова информация правят маркетинга по-успешен, защото чрез тях става възможно получаването и обработването на обективна информация, необходима за вземането на маркетингови решения. Маркетинговите изследвания са особено полезни по повод позиционните проучвания, които би следвало да покажат какви са възможностите за продуктово разширяване, съществува ли риск от ерозиране на имиджа на компанията с навлизането в нови пазарни ниши и други. Целта на презентацията, посветена на маркетинговите проучвания, е да покаже как предприятието да извлече максимална полза от доброто познаване на интернет пазара, конкурентите, потенциалните и бъдещи клиенти и ефикасно да разработи своята маркетингова стратегия. Според теорията на маркетинга, маркетинговото изследване или проучване е систематичното събиране, записване и анализиране на данни, свързани с маркетирането на продукти и услуги, представлява система от дейности, които се провеждат с цел да се установи проявлението и въздействието на пазарните фактори върху реализацията на дадена стока или услуга, както и да се установят или прогнозират тенденции в развитието на дадена икономическа система. То свързва всъщност клиента и обществеността с специалиста по маркетинг чрез информация за уточняване на евентуалните маркетингови възможности и проблеми и има задача да генерира, оцени и да следи маркетинговите дейности с цел подобряване на разбирането на маркетинга като процес. Можем да класифицираме в 6 основни групи според обекта на изследване, маркетинговите изследвания. При пазарните проучвания става дума за размера и характера на пазара, географското местоположение на потенциалните потребители, структурата на пласментната мрежа, анализират се тенденциите, влияещи върху структурата на пазара. При ценовите проучвания се изучават цените, изследват се ценовите равнища, пропорции, структурата на цените, тяхната динамика, цените на конкурентите на други пазари, изследват се системи за надбавки и отстъпки. При пласментните проучвания се проучват обемите продажби по райони, оценява се ефективността на каналите за реализация, оценяват се наличните маркетингови запаси. При продуктовите пък проучвания се оценява собствената стока и тази на конкурентите, търсят се варианти за усъвършенстване на продукта, нови пазари, насочват се усилия към подобряване на опаковката, търговското и сервизното гаранционно и извънгаранционно обслужване. Целта на рекламните проучвания е да се анализира ефективността на рекламата и други комуникационни средства, а мотивационните проучвания търсят отговор на въпроса защо потребителите предпочитат една или друга марка или показват едно или друго поведение. И тук вече виждате структурата на темата. Най-напред ще коментираме основните форми на маркетинговите изследвания, като ще споменем електронната анкета, онлайн дискусиите в фокусни групи и управлението на онлайн репутацията. В началото на темата, след като дефинираме електронната анкета, ще коментираме факторите, които биха повишили възвръщаемостта на електронното анкетно проучване и каналите за достигане до респондентите. По отношение на каналите, виждате, че ще обсъдим 4 канала, какво представляват онлайн панелите, базите данни за клиенти и как се събират те, посетителите на сайтове и линковете към електронните анкетни карти, публикувани в социалните медии и социални мрежи. Определението за електронна анкета казва, че това е форма на писмено допитване, при която изследваните лица отговарят онлайн на писмено поставени въпроси, подредени в електронна анкетна карта с цел събиране на емпирични данни относно мнението, отношението, мотивацията, ориентацията, социалната позиция и ролята на застрахованите лица.
На следващия слайд виждате изброени характерните особености на електронните анкетни карти. В сравнение с конвенционалните анкетни карти на хартия, тук имаме специфичен носител на информация. Те се съхраняват в веб пространството. От интернет по наследство имаме географска и времева неограниченост, т.е. възможно е да се анкетират респонденти от произволни места по земното кълбо в режим 24/7 и пак заради характеристиките на интернет като медиен канал имаме и опция дизайнерска неограниченост, което означава, че в една електронна анкетна карта ние можем да комбинираме мултимедийни формати файлове. Ние можем да поставим лого на фирмата, може да поставим картинка за фон, може да представим с графично изображение стоката или да опишем начина, по който изглежда услугата. Може да включим дори и видеофайл в рамките на анкетната карта и това тук е отбелязано именно с свойството дизайнерска неограниченост. На следващите няколко слайда ще коментираме предимствата на електронните анкетни карти в сравнение с конвенционалните. Много по-малко време е необходимо за набиране на данните, защото анкетьора тук не е необходимо да посещава никого. Той просто изпраща линк и получава обратна връзка. Разходите за набиране на данни по същата причина са много по-малко. Много по-малко са и разходите за обработка на данни, защото данните се съхраняват в база от данни. Например, при Google Forms, ако използвате този инструмент, за да подготвите вашата електронна карта, де-факто, след като даден респондент попълни своя отговор, само с едно щракване, вие може да видите как изглежда обобщено информацията от всички попълнени до момента анкетни карти. И от вас иска само да добавите аналитичния документ, който да анализира полученото по всеки един от въпросите в анкетата. На следващо място, като предимство е посочен факта, че анкетната карта може да варира според начина, по който се отговаря на въпросите в нея. Например, ползвате ли продукти на марка Хикс? Ако тук получите отговор да, вие бихте могли да подготвите един специален набор от въпроси, които вече касаят особеностите на тази марка. Но ако отговора е не, най-добре е да прекратите това проучване на този респондент. Споменахме вече мултимедийността, сега допълваме с интерактивност и вижте примера. Вместо да посочваме радиобутони или чекбокчета като варианти на възможните отговори, ние може да използваме графични интерактивни елементи. Ето тук с плъзгач, като приближаваме или отдалечаваме респондента, фигурката в червено, всъщност ние отбелязваме отношението на респондента към марката Хикс, фигурката в бяло. Т.е. използват се и дори интерактивни оценъчни скали. Отделно редактирането е много по-лесно, отколкото при конвенционалния вариант. На следващо място е посочено, че комуникационното въздействие на електронните анкетни карти също е по-силно, отколкото ако се използват анкетни карти в конвенционалния вариант. Допълнително може да се рандомизира съдържанието, за да не се стигне до автоматично отговаряне на въпросите, така наречения ехо ефект. Отделно може да се осъществява и контрол над количеството попълвания от един и същ респондент на анкетната карта, като се стесни периода на активност, като се следи по IP адрес колко анкетни карти са попълнени от даден веб адрес в пространството, като се задава парола за достъп до всеки един от потребителите. Или всеки потребител, потенциален респондент, получи уникален линк към анкетната карта. Чрез електронните анкетни карти могат да се съберат и допълнителни данни за респондента, като например начало и край на попълването на анкетната карта, от кой IP адрес е осъществено попълването. Може да се проследи по какъв канал е получил информация за анкетната карта. Това може да е линк в електронно писмо, изпратено чрез система за взаимоотношения с клиентите. Може да е линк в веб страница или линк публикуван в социална мрежа или медия. Тъй като до известна степен е гарантирана анонимност в интернет, то има вероятност резултатите да са по-коректни,
т.е. истинността да е по-висока. Отделно се подобрява и качеството на събраните данни, тъй като важните за изследването полета следва да бъдат задължителни полета и респондента да не може да продължи с попълването на отговори на следващи въпроси, ако не е отговорил на тези базови за анкетното проучване въпроси. Отделно, ако трябва да се отговаря така, че сумата от посочените проценти да е равна на 100, може да се вгради валидиране на отговора и да не се приемат отговори, при които сумата се различава от 100. Какви са недостатъците? Не всички потребители използват интернет, не всички го използват с една и съща честота и едно и също качество на връзката. Няма как да получим формален списък на всички потребители на интернет, което означава, че ние трудно можем да получим представа каква е всъщност генералната съвкупност и оттам да вземем решения. Какъв е статистически приемливия размер на извадката от респонденти, с които е добре да организираме проучването? Вместо представителна извадка, често се работи с отзовалите се респонденти. Липсва възможност за непосредствен контрол над самоличността на респондента. Например, зад един IP адрес може да стоят членовете на едно семейство и тогава не е ясно кой точно попълва анкетната карта. Оттам възникват и проблеми с коректността на попълнените демографски и социално-икономически данни в тази част с социо-икономически данни в анкетната карта. Възможно е да се изпрати и повече от един отговор, но тук може да се използват някои технологични решения, като например да се забрани изпращането на повече от един път от един и същ IP адрес на попълнена анкетна карта, чрез уникална парола за всеки адресат, чрез уникален линк за еднократно изпращане на анкетната карта или чрез механизма на persistent cookies или дългосрочните безкритки, които възпрепятстват повторното зареждане на анкетната карта в браузъра на компютъра. Друг вариант е да се ограничат респондентите по референтен източник. Респондента е препратен към електронната анкета от точно определен линк, а при зареждане на линк от друг източник анкетната карта вече е недостъпна. Така се спира свободното разпространение на линка към електронната анкета между самите респонденти и членовете на социалните мрежи. Друг сериозен недостатък е свързан с непълнотата, неяснотата, двусмислието на формулираните въпроси. Защо това е толкова важно да бъде споменато? Защото това не е интервю очи в очи, при което в случай на проблем с някоя от формулировките на въпрос, респондента да реагира веднага и да поиска допълнителна информация за какво точно става дума. Ето защо трябва да се инвестира достатъчно количество време, така че въпросите да се разбират абсолютно еднозначно от респондентите. Също така не трябва да има нито съдържателни, нито правописни грешки, не трябва да има и грешки в дизайна, в оформлението на самата анкетна карта. Продължаваме с коментар по степента на възвръщаемост на електронните анкетни проучвания в сравнение с други начини, като проучване по електронна поща, по телефона, проучване очи в очи или дори в сравнение с проучване чрез имейл. Виждате, че успеваемостта тук е доста ниска. Само 30% от респондентите попълват анкетната карта спрямо адресатите, които са получили покана за участие в това проучване. Как може да се повлияе положително и да се повиши възвръщаемостта? Като се предложат награди, като те може да са с материален характер, например предметна награда, директно заплащане, ваучер за ценова отстъпка при електронна търговия, или може да имат нематериален характер, като например в началото на анкетната карта, там където се пояснява с каква цел се прави анкетното проучване и се мотивира адресата да участва в него, може да се обяви, че в замяна всеки попълнил анкетната карта ще получи файла с обобщените резултати от това изследване. И така, чрез усещането, че работят за една добра кауза, се подобрява възвръщаемостта на това анкетно проучване.
Но пък тук може да се стигне и до негативен ефект. В стремежа си да заслужи обещаното възнаграждение, адресата може да се стреми да дава правилните отговори, което не е коректно, или пък се стига до така наречени професионални респонденти, които заради награди участват непрекъснато в маркетингови проучвания, без да вникват в смисъла на това, което се пита. И един пример от изследване, направено от екип на Стопанска академия Ценов, свързано с начина на работа на менеджерите в фирми за интернет маркетинг. Те мотивират тези менеджери да попълнят анкетната карта именно в замяна на получаване на обобщените резултати след края на това изследване, и ефектът наистина е положителен и доста от адресатите вземат участие в това проучване. Защо? Защото в случая има съответствие между темата на изследването и интересите на респондентите. В случай, че е необходимо да се съберат лични данни, ясно е, че това трябва да стане, като се спазват разпоредбите на Закона за защита на личните данни, разбира се, но ако е необходимо да се получи имейл адрес или телефон на респондента, то тогава трябва това да стане срещу предлагане на някакъв стимул, за да бъдат мотивирани респондентите да споделят тази иначе чувствителна информация. Казахме, че е много важно да се избере подходящия канал за достигането от целевите респонденти. Например, различни трябва да са подходите за младежката аудитория или за аудиторията, примерно, на потребители над 50 годишна възраст. Продължителността на анкетата също трябва да бъде обявена в уводната част на анкетната карта предварително. Това може да е примерно продължителност в порядъка на 5 минути или между 4 и 6 минути. Но не трябва да се прекалява, не трябва да се създават изключително сложни, изискващи и твърде продължителен период време за работа анкетни карти. Дизайна и съдържанието на анкетната карта също трябва да пазват на профила на респондентите, по-разкрепостен или по-консервативен и строг. Кратко и ясно трябва да е въведението към електронната анкетна карта, и тук виждате в червено текста на едно такова примерно въведение. Виждате, че стартира с благодарност. Благодарим ви за участието в това изследване. То се провежда от еди коя си фирма. Попълването на анкетната карта ще коства между толкова и толкова минути. Обръщаме се към вас с молба за съдействие. Нуждаем се от вашето мнение, за да установим, тук записвате целта на изследването, електронната анкета е анонимна и резултатите от нея ще бъдат използвани само единствено в обобщен вид. На 50 случайно избрани участници ще бъде изпратен чек на стойност 50 лева. За тази цел е необходимо да оставите вашия имейл адрес. За допълнителни въпроси използвайте посочените контакти. Добре е въпросите да бъдат разпределени в отделни секции. Добре е въпросите да са разнообразни по тип, а не само примерно въпроси от тип multiple choice. Верен е един от многото посочени възможни отговори. Или други такива подобни. Добре е да има и въпроси от матричен тип, разбира се, без да се прекалява. При въпросите от матричен тип оценките се осъществяват чрез Ликертова скала или семантичен диференциал, но не се препоръчва конструктите да са твърде много, тъй като тогава просто на дисплея няма да се отпечата въпроса и реакцията на респондента ще бъде затруднена. При Ликертовата скала въпросът е формулиран като оценка, с която анкетирания може да се съгласи или не в различна степен. Използва се, например, за измерване на удовлетвореност от набор от параметри. Скалите, които се използват, са с нечетен брой оценъчни елементи 3, 5 или 7. При скалата на семантичния диференциал се изброяват двойки антоними, като оценката се движи между тези крайни позиции и отново има между тези две крайни позиции нечетен брой оценъчни степени 3, 5 или 7. Семантичният диференциал е подходящ за изследване на корпоративен имидж, имидж на търговска марка или продукт. Добре е при отговорите да се включи опция "нямам мнение" или "не мога да отговоря", да се легитимират и изследователя, и целите, които изследването преследва.
да се добави в страни индикатор за степента на попълване или за степента на прогрес до момента при работата на респондента върху анкетната карта. Добре е първо да се изпрати запитване по имейл за евентуално участие и само при положителен отговор в следващо писмо да се изпрати линк към електронната анкета. Добре е тези електронни писма да са персонализирани, защото при лична комуникация нараства ангажираността на респондента. В случай на забавяне на отговора може да се изпрати напомнящо писмо или да се повтори писмото с съдържащо линк към електронната анкетна карта. Виждате, че тук има взаимодействие между маркетинговите проучвания и имейл маркетинга. Като варианти е посочено да се използва специализиран софтуер за взаимодействие с клиентите като SendBlaster. Какви са ползите, освен тези, които сме коментирали до сега? Получателя не вижда кои са останалите адресати на това писмо. За целта може да се използва и обикновена поща и полето за сляпо копие, но в случая на много адресати в полето за сляпо копие, някои филтри ще интерпретират това писмо като спам и то няма да стигне до адресатите си. Трикове, за да се заобиколят спам филтрите на мейл сървърите. Тук е посочено, че има някои техники, които трябва да използвате, като да не пишете думи с главни букви в своите писма, да избягвате определени словосъчетания, в полето за сляпо копие да изписвате не повече от 8 адресата, прикачените документи да не съдържат вируси, ако писмото е в мултимедиен формат, вътре да няма вируси, да сте направили проверка с антивирусен софтуер, това да е факт. Сървъра, от който изпращате писмото, да не фигурира в черни списъци. Да изписвате имената на адресатите, защото тогава според филтрите адресата е ваш познат и те няма да стопират това писмо. За тази цел първо трябва да въведете двойките съответствие име, имейл, адрес в книгата за контакти в пощенската кутия, след което в БЦЦ полето да използвате имената на адресатите, а не техните имейл адреси. Да посочите актуална дата в тялото на писмото и да проверите дали това писмо ще бъде интерпретирано като спам с подходящи за целта инструменти, като спам чекър, мейлинг чек и други, или инструментариум, който работи в веб среда, като такъв написан с помощта на JSON. Самите адресати също трябва да решат, че писмото е безопасно, има смисъл да го отворят и в крайна сметка е важно и да попълнят анкетната карта. Според статистическите данни, полето From е от значение за 63 от адресатите, 63%, докато полето Subject е от значение за 35% от адресатите. В полето From е добре да е посочено име на компанията или марката, която организира проучването. Полето Subject в никакъв случай не трябва да е празно. То трябва наистина да съдържа качествено писателен текст, който не бива да е по-дълъг от 50 символа, примерно. А в същинската част на съобщението трябва да е посочена целта, да е посочено, че ще гарантираме анонимност на респондентите, да се посочат аргументи, с които респондентите да се мотивират да участват. Не бива абзаците да са твърде големи като текст и непременно трябва да има и контактна информация за обратна връзка с изследователите, след което така подготвената електронна анкетна карта трябва да бъде тествана с тестери и в случай на проблеми да се направят веднага корекции. После трябва да се прецени кога е подходящото време за публикуване на електронната анкетна карта. Това може да е в работно време или в почивните дни, като си има предвид, че специално в социалните мрежи атрактивността на съдържанието влияе върху живота на поста, но общо взето продължителността на живот на един пост е между 6 и 7 часа и трябва точно да се прецени кога точно да се публикува този пост.
Не бива да се въвежда хоризонтално скролиране, защото това доста би затруднило потребителите при попълването на анкетната карта. Трябва да се използва вежлив тон, но наистина да се показва емпатия и искрено, а не изкуствено уважение. И вижте двата варианта. Когато потребителя се опита да прескочи задължителен въпрос, без да остави отговор на този въпрос, вие може в допълнителен изкачащ прозорец да го подсетите, че трябва да попълни отговора с текста. Този въпрос е особено важен за целите на изследването. Моля, дайте вашия отговор. Алтернативата е: допуснали сте грешка, което не показва вежлив тон. Би следвало да се избягва. Какви са вариантите, с какъв софтуер можем да работим? Най-напред може да използваме веб-базиран софтуер, инсталиран на неконтролиран от изследователя сървър, като SurveyMonkey, Google Forms и SurveyBG и още много други. Какви са проблемите тук? В общия случай има ограничения на общия брой респонденти, броя въпроси, няма опция да се вграждат графични изображения, не винаги може да се показват реклами, не винаги може да се поддържат голям брой едновременно активни въпросници или анкетни карти. Периода за активност на анкетата може да е ограничен и няма как да скрием и анкетната карта, и отговорите на респондентите до момента от трети лица, от администраторите на въпросните сайтове. Не е така в случая с приложения, инсталирани на контролиран от изследователя сървър, и включително може да се ползват и безплатни такива програмни продукти. Кои са каналите, по които може да се достигне до респондентите при маркетингови проучвания в интернет пространството? На първо място са споменати онлайн панелите, общности, които чрез изразяване на своето мнение влияят върху формирането на услуги и продукти преди излизането им на пазара, или влияят върху усъвършенстването на съществуващи продукти и услуги. Целите на панелните изследвания са да се проследят промени в поведението на потребителите, да се тестват нови продукти, да се оцени ефективността на използваните комуникационни канали. Проблемът тук е, че трябва да се формира извадка с относително постоянен състав, т.е. едни и същи респонденти, и тези респонденти трябва да дават отговори на едни и същи въпроси през равни интервали време. Това е така нареченото трекингово изследване. При панелите всеки, който желае, може да се регистрира като участник в панела и от тази голяма, но не представителна структура. Собствениците на панела излъчват извадки с големина и структура, които съответстват на целите на конкретния изследователски проект. Има много такива панелни сайтове в България. Може и сами да проучите кои са те и какво предлагат. Въпросът за избор на панелен сайт, на който да направите вашето маркетингово проучване, е доста сложен. Това е отново една задача, която изисква да се имат предвид показатели, като обхват на предлаганите от оператора на панела услуги, качество на панела, опит на оператора, степен на отпадане на членовете на панела, процедури за разкриване на фалшиви отговори, какъв е профила на панелистите, какви са количествените параметри на панела, колко често той прави маркетингови изследвания, сътрудничи ли си с други панели и измерва ли удовлетвореността на панелистите. Всички тези критерии може да ги намерите и в материали на Международната асоциация за проучване на общественото мнение и маркетингови изследвания. Втората опция е да се създаде база от данни за клиентите и да се използва тази база от данни в последствие за маркетингово проучване. Прилагат се принципите на opt-in маркетинга или така наречения маркетинг на позволението. Подбора на участниците в маркетинговите изследвания се осъществява след като изрично се поиска тяхното съгласие. Има и опция за отписване от мейл листа на фирмата. Възвръщаемостта обаче и тук не е кой знае колко голяма.
Третия алтернативен вариант е да се разчита на посетителите на сайтове, които получават покана за участие в маркетингово проучване чрез електронна анкета, като линка към нея е посочен в поп-ъп прозорец. Така работят Gemius и Nielsen Atmosphere. Предимство тук е, че става дума за свежи респонденти, които не са обременени от предходен брой изследвания, но пък трудно се постига представителност. В случаите на голяма и разнородна аудитория на сайтовете, на които се публикува линк към анкетната карта, и на четвърто място, като алтернативен вариант, е посочено да се публикува линка към електронната анкета в социалните медии и мрежи. Следващата част на темата е посветена на онлайн дискусиите в фокусни групи. Това е алтернатива на електронното анкетно проучване и представлява качествен метод за набиране на маркетингови данни в интернет. До тук при едни и същи данни за доход, възраст, готовност за покупка, анализирани от двама изследователи с даден статистически метод, един и същ статистически метод, би следвало в аналитичните документи, съпътстващи електронните анкетни карти, да се получи един и същ резултат. За съжаление, не така стои въпроса при онлайн дискусиите в фокусни групи. Тук субективният елемент е изключително силен при интерпретирането на събраните отговори от респондентите. И отново трябва да направим сравнение между онлайн дискусиите в фокусни групи и конвенционалните дискусии в фокусни групи. Тук е отбелязано в червено, че на практика няма кой знае какви предимства на онлайн механизма в сравнение с офлайн аналога. И третия вид маркетингово проучване в интернет е управление на онлайн репутацията, като целта е да се полагат целенасочено усилия за поддържане на доброто име на компанията и нейните продукти. Прибягва се до мониторинг на коментарите в интернет, като става дума за мнения, оценки за предприятието, продуктите, персонала, обслужването, бранша, конкурентите, маркетинговите дейности. За целта може да се използва Google Alerts, като се направи настройка, така че Google Alerts да изпраща на маркетолога съобщение в случай на търсене по зададени ключови думи в интернет пространството, дори това търсене да е името и фамилията на маркетолога, например. Аналогичен инструмент предлага и Twitter. И така можем да съберем множество коментари в интернет. Ако те не са толкова големи като масив данни, можем да направим логически анализ след четене и осмислене, но ако става дума за огромен масив данни, то тогава трябва да се използва специализиран софтуер. Един такъв пример виждате тук. Става дума за софтуер от типа облак от думи. Има безплатни инструменти, които при въвеждане на текст, това може да е текста от всички коментари, публикувани през днешния ден в страницата на фирмата в социалната мрежа Хикс, то тогава ние можем да видим с различен шрифт, според честотата на използване на дадени думи, графика подобна на тази, която е изобразена на този слайд. За съжаление обаче коментарите не са равностойни по своя емоционален заряд. Ето защо трябва да се използва и софтуер за обобщена оценка на сентимента или на настроенията на потребителите. Тук е даден пример с socialmention.com. Ще изпробваме този инструмент по време на упражненията или Opinion Crowd, за да видим емоционалния заряд, който носят коментарите. И с това приключихме разглеждането на слайдовете по тази тема. Благодаря за вниманието.